Дунав. Други защитават ревностно 6 септември 1885 година съединението на княжество България с източна Румелия, което отхвърля изкуствените построения на Берлинския договор. Трети, с не по-малка жар и убедителност, изтъкват 22 септември 1908 година, когато отдавнашната фактическата независимост на България е официално юридически обявена от княз Фердинанд и сетне призната от всички тогавашни европейски велики сили. Справедливостта иска да отбележим, че всички споменати становища имат своите сериозни исторически основания. За нас, триемници, е по-важно друго, че хората, населявали нашия край, са свързани с всички